Здравейте, казвам се Миглена и съм психотерапевт 12 години в Център Успешни връзки. Това, което искам да ви споделя, е една история на една моя клиентка, която всъщност скоро ме потърси в кабинета и беше изключително разтревожена по повод това, че тя се е старала много в любовта, давала е всичко от себе си, страхувала се да не разочарова партньора си, винаги му е звъняла първа и се е раздавала изключително много. В този миг е осъзнала, че колкото повече дава, толкова повече той се отдалечава. Попитаме, нали любовта е старание, нали трябва да си пазя любовта, защо се чупи тази любов? В този един момент аз и споделих, че любовта е като чаша с вода. Колкото повече всъщност ти даваш от себе си, толкова повече ти притискаш партньора или чашата прелива. Ако и вие се чувствате така, искам да ви поканя в групата Успешни връзки, за да ви бъда максимално полезна и да ви помогна, ако сте в същата ситуация, и да си вземете моята безплатна книга "Какво да направите, ако любовта се счупи". Благодаря ви.